Чакай. Xem bắn chồng được. Проба. Едно, две. Така е по-добре. Така. И се тая. Но аз не виждам. Мога да се го дочи? Няма. Ученици, за посрещане на знаменосци, носещи знамената на Република България и Средно училище Христо Ботев, мирно! Знаменосци, ходом, марш! За смяна на знаменосци, ходом, марш! Браво, Зарев, чисто и неопетнен. Приемам знанието и обещавам да го пазя. Чисто и неопетнен.
Свободно! 24 май – празник на буквите, на славянската писменост, на българската книга, на народната просвета и култура. Празник, какъвто нямат другите народи по света. Празник на духовното извисяване. Най-светлият, най-чистият, най-българският празник. Възслава на звучния, прекрасен, извънлив наш език. Честит 24 май, скъпи учители, ученици и гости! На този светъл празник на славянската писменост и култура българите се прекланят пред борбения дух и постоянството на родните учители. Именно тези учителите чертаят пътя на страната и народа ни напред, чрез просвета, изкуство и наука. Именно те издигат знанието като висша ценност, въпреки всички пречки за това. Този ден не е просто поредният официален празник, а денят, в който българският народ под величествените звуци на "Върви, народи възродени" се прекланя пред гордата фигура на учителя. Делото на светите братя Кирил и Методий е най-яркото свидетелство за жаждата на българина за просвета и наука, за народно самоопределение и култура, непреходен символ на националното ни достоинство, традиции, гордост и духовност. Вековната история на нашата държава, училището винаги е било символ и стожер на националната ни идентичност, гаранция за успеха и бъдещето на България. Поклон и благодарност към всички български учители, които носят българския дух и предават любовта си към българското слово, писменост и реч, богатството си в силата на родният български език. Честит празник на всички български ученици, които всяко влизане в класната стая продължават святото хилядолетно дело на първоучителите Кирил и Методий, като творят бъдещето на страната ни. Честит празник, просветители! Благодарим ви за професионализма и вдъхновението. Запазете светлината в очите и сърцата си. Начало на нашата програма ще постави мажоретният състав към ОДК Балчик със своя празничен танц с хореограф Цветелина Илиева.
На днешния ден, както всяка учебна година, училището се сбогува с вече порасналите свои възпитаници. Днес, за последен път, те прекрачват прага на училището и изживяват отново най-емоционалните си моменти, добри или лоши, и поемат по пътя към самостоятелния живот. Събитието е празник за всички и независимо, че се повтаря всяка година, този специален ден е много вълнуващ и винаги различен. Различни са и порасналите деца, които прекрачват прага от детството към зрелостта. Виждаме колко умни и достойни са станали. Нека аплодираме нашите зрелостници от випуск 2024 година! За приветствено слово по случай 24 май, Ден на славянската писменост и българската култура, давам думата на господин Станислав Николов, директор на нашето училище. Двадесет и четвърти май е денят на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, който ни дава самочувствие, увереност и вяра. 24 май е празникът, който събира в едно минало, настояще и бъдеще, защото и в най-тъмните ни времена, когато не е имало българска държава, а българският език, култура и писменост са били застрашени, словото оцелява, то е било нашата държавност. 24 май е българският празник, който се чества и извън пределите на страната ни, дори и в Ватикана, защото делото на светите братя е културно богатство за цялата европейска цивилизация. Това е празникът, който има най-дълга традиция на честване, стои над политиката и е тачен във всяка една власт, от всяко едно правителство. На този ден се чувстваме горди и уверени, че и ние сме дали нещо на света, защото делото на светите братя е част от световното и европейското културно богатство. Уважаеми учители, нека неугасващия творчески дух и желание за знание ви водят напред към нови успехи. Бъдете здрави и продължавайте да предавате на идните поколения българското слово, вяра и наука. Скъпи ученици, на този единствен по рода си български празник ви желая здраве, дръзновение, вяра и сила на духа, за да отстоявате българското и да се борите за него. Нека не стихва жаждата ви за знания, защото народността не пада там, дето знанието живее. Драги родители, искрена благодарност за съвместните ни усилия да възпитаваме и образоваме израстващото поколение. На добър час и скъпи зрелостници! Дойде време за броене до 12. Вие направихте 12 точни крачки и сега е време да тържествувате, изпълнили едно изискване, което човечеството е предявило към вас. Да натрупате знания и умения с общочовешка значимост и общочовешка полза. Много обикновено, много простичко броене, но идващо направо от душата изразяване на противоречиви чувства. Тъга от раздялата с училището, приятелите, учителите. Удовлетворение от изградените приятелства и осъщественото личностно израстване. Да ни е честит на всички 24 май! Нека аплодираме нашите зрелостници от випуск 2024. Кой казва?
12! Дами и господа, с най-голямо удоволствие искам да отличим нашия футболен отбор, стигна до финалните игри в Разград на ученическия етап за 2024 година по футбол 11-12 клас. Шердинния взе 9 Б клас. Родриго! Илян Качаларски, 10 А клас. Браво! С най-голяма заслуга сме двамата. Браво! Александър Нейчев, 10 Б клас. Абе, едно далче. Тимур Лаус, 10 Б. Айде тебе! Аре, Мурчо! Кристияни Георгиев, 10 Б клас, 11 Б. Кристиян Недялко, 11 А. Ивайло Лазаров, 11 А. Данил Енчев, 11 А. Ама го няма. Алишер Алиш, 11 А. Това е още тезона с нощи. Васил Георгиев, 12 Б. Жан Адем, 12 Б. Браво на Джан! Добра резерва! Капитанът на златните момчета Турган Мюрбет, 12 Б. Моля Илян Качаларски да приеме получените си медали в купата на капитанът на отбора.
Аз бе, бро, Ага, сен отличник, аз съм burada oysam. Size çantayız kanka. Bozdum seni şimdi. Ben de bozacağım BMW'yi. Отличник на Випускс 2024 година. Ралица Митева. Desene bak. Физик на Випускс 2024 година. Паулина Цонева. Burası yandı ama neyse. Диджей на Випускс 2024 година. Халил Иванов. Грамоти за принос към училищния радиоклуб. Антония Спасова. Паран Моисеев. Sevme. Бараш Фехми. Целувам ти ръка. Baran bile şaştı. Денис Банков. Ева Инкова. Emre Erdoğan. Galil Ivanov. Момчил Паев. Госпожо, слушай ли нашия? Не ми се вярва, той ми е брат.
Моята кръв не може да слуша. Що тук не беше? Ади ба! Грамоти за принос към ученическия съвет. Александър Димитров. Валентина Радкова. Няма я. Джахиде Дженгисов. Петър Кирилов. Имам ли лява вер да отготвим камера? Ай, мачке! Немско марка да не фалши. Аре бе, 1001 голд, моля. Сата му? Грамоти Няма да. за участие в коледната кулинарна изложба. Айджан Кармазова. Сергей Исмаил. Джахиде Мединова. Едже Риза. Bunlar başka klas mı? Bunlar bu klas mı? Belli oy bizimkilerden kimse çıkmadı gramotaya. Belli an 12 bak. Ya çıkmadılar ya. Geçen sene ben de çıktım. Radyo kup için ben de aldıydım Cansın. Ben aldım şey. Boy kaçan Edilcan Sefergin. Трябва да е връчена тогава. Да. Ha ya orada. Левика Мехмедова. Тя по-насколько се Блин, ти хара. Burada bir topka. Burada topka dedik kapatacak. Selin Necati. Kamera içelim. Nasıl? Ver içelim bir cüge. Hadi be, hadi tarikat. Yapma. Korku mu yok? Yok. Justina Josipova. Bravo. Baba. Gel. Você muda? Yapar. Mola.
Грамоти за принос в развитието на спорта в училище. Преслав Вълев. Момчил Баев. Olsun. Güzel şeyler, güzel işler. Çekmez o şeyler güzel bir çekim. Baranı çekeyim onları. Sen baranı güzel olur. Hadi al. Национални училищни игри по волейбол. Даниела Атанасова. Джахиде Нурединова. Мелиха Мехмедова. Още веднъж честито на всички наградени с пожелание за още по-големи успехи през следващите години. Каним при нас господин Пламен Парушев и госпожа Димитричка Парушева да обявят награда на името на Георги Андонов, изявен балчишки общественик. Трета поредна година семейства на Андонови връчваме награда за автомобилите на активи деца на името на младостта. Част усмихни се малко е, тати. Кажи, че си празник. Така. Извинявам се. Тази година ще бъде наградено едно дете, една абитурентка, госпожица Паулина Румева Цонева. Kızımı da çektim he. Çektim kızımı da. Ha bakalım. Ben Willy Man'le ondan ötürü aldım kamerayı. Açık ama neyse. Baran, şımarın acıkı çok susuzsunuz. Açız. Belli. Demir'i şirirse beni videoda çıkarsın. Belki de bakayım. Bak. Целеустремено само. И аз от името на училищното ръководство от ваше име благодаря на семейство Андонови за подкрепата на нашите талантливи деца. И им желая все така да женат успехи в развитието си възходящо нагоре. 12 години изминаха. Къде бързо, като детска игра. 12 години отминаха. Къде по-сериозно, къде на шега. И време е сега от тук да отлетите, от утре нови върхове да покорите, а днес с детството си с Богом си вземете. За да отправят своите най-топли пожелания към абитюрентите, каним Вероника Петрова и Петя Пенева от 11 клас. Скъпи
Скъпи абитюренти, честито завършване на този важен етап от живота ви. Днес не само ще се поздравявате за успешно завършена учебна година, но и откривате нова глава от своята житейска книга. Сигурно се чувствате изпълнени с гордост и радост за постигнатото, но и в същото време може би малко тревожни за неизвестното пред вас. Но нека този момент бъде повод за празненство и вдъхновение. Пред вас са безброй възможности и предизвикателства, които ще ви формират и укрепят като личности. Уверени сме, че сте готови да поемете нови предизвикателства с усмивка и решителност. Пожелаваме ви да имате коража да следвате сърцето си и да преследвате мечтите си, независимо колко големи и недостижими може да изглеждат. Нека късметът ви бъде верен спътник в този път на самооткритие и растеж. И не забравяйте, важно е да запазите доброто, човечността и чистотата на сърцето си по пътя към успеха. Нека винаги бъдете вярващи в себе си и във вълшебството на бъдещето, което ви очаква. С поздрави за новата глава от живота ви, весело изкарване на абитюрентската вечер и нека всички моменти, които идват, бъдат незабравими и изпълнени с радост и успех. На добър час! И кой каза? Животът е борба, безмилостна, жестока. Затова ви пожелаваме най-хубавите дни от миналото ви да бъдат най-лошите в бъдещето ви. Но ако чувствате нужда от подкрепа, винаги може да се обърнете към своите учители. Благодарствено слово от името на всички абитюренти ще поднесем Мелиха Мехмедова от 12 клас. Днес е последният учебен ден, в който прекрачваме прага на училището като ученици. Мечтаехме за този ден. Искахме той да дойде по-скоро, да сме самостоятелни, да сме пораснали. А днес сме горди, развълнувани и малко тъжни. Горди сме, скъпи учители, че бяхте част от това училище. С огромна признателност се обръщам към вас в този тържествен час. С много търпение, такт, упоритост и всеотдайност, вие ден след ден разкривахте тайните на необятният свят на науката. Бяхте строги, изисквахте от нас да сме подготвени, но осъзнаваме, че така вие изграждате у нас чувство на отговорност. Вие давахте пример, възпитавахте, калявахте характера ни за великото изпитание, наречено живот. Дойдохме при вас, мили учители, като деца. Вие създадохте от нас личности, готови да поемат по големия път на живота. Научихте ни на най-ценното – да следваме мечтите си, да се борим за тях, да сме честни, упорити и всеотдайни. Защото имаме ли мечти и цел, ще направим пътя. Благодарим ви от сърце за безсънните нощи, в които проверявахте нашите писменни работи, контролни и тестове. Днес съзнаваме, че сме получили най-големия дар – вашето внимание, загриженост и обич. И ви благодарим. Развълнувани сме, защото ни предстои най-голямото приключение – животът, предизвикателствата, борбата да сбъднем мечтите си. По погледите ни личи, че сме готови да посрещнем изпитанията на живота, но и да запазим добротата, сърдечността и чистотата на младежките пориви и мечти. Тъжни сме, защото се разделяме. С дните в училище свършва и нашето безгрижно детство. Предстоят ни много зрелостни изпити, кандидат студентски вълнения и за много от вас студентски години. И някъде дълбоко в сърцето, като безценен дар, ще скътаме милите спомени от родното училище. Затова на този ден със сълзи в очите ви казваме благодаря. За училището. И ще бъдат представени от абитурентката Дени Станчева от 12А клас.
Благодарим на абитюрентите. На 24 май българинът се връща към вековното начало от слово, мисъл и дело, положено от първи учители. Това е празник, символ на родното българството. Празник, който ни дава право да се гордеем, че и ние сме дали нещо на света и на всички славяни книги да четат. Честит празник на славянската писменост и българската култура на учители, ученици, родители и гости в нашето тържество. Уважаеми абитюренти, нека вашите класни ръководители ви поставят триколорните лентички, символ на выпуск 2024. Госпожа Гергана Добрева за 12 А клас. Госпожа Светла Танасова за 12 Б клас и госпожа Златка Цонева за 12 Б клас. Дайте една двойка кабадан да направим. Само ти остана. Госпожо? Да, благодаря. Айде, пойдем. Бюлетен. Аз си взимам, няма да изложа какво си. Дайте, не си ги вземай. Това е шатър пойма. Те са много послушни, нищо не правят. Много са послушни. Кажете им нещо, двойка, нещо напишете, да. Абе хора, ви не знаете ли да викате, бе?
Госпожа съм Магарата. Магарата ли го нарече? Сега е време за последното измерение на националното знаме и знамето на училището. Изпращане за меносите. Мирно! За меносци, ходом, марш! Заповядайте пред нас, мили абитуриенти. Подредете се на стълбите. Моля преподавателите на 12 клас да застанат. Баран! Илови! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Аплодисменти за выпуск 2024. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Аплодисменти за выпуск 2024 на Средно училище Христо Ботев. Първокласниците по традиция в училище под цветен венец. Сега и абитуриентите ще напуснат училището до същия цветен венец. На добър път, много успехи, скъпи приятели! За вас бие последният звънец. Желаем ви от сърце един широк, светъл и чист път в живота. Късмет и на добър час! Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
как се насоя брои, нека начин. Норгиш? Да. Колко пъти съм прекусвал този човек. И винаги две съм вадил. Ние, какво ще правим сега? Чакаме клас. Ами чакам да Soracağım bir şey mi ki? Hadi benim ekleyeceğim seni foyede. Baran çao yap. Çao. Сега чек бе, я чек бе, абе часът бе не чек. Бройте поне до 3. До 2. А, до 2, да. Естествено, че да. Aman. Аз не ти ли казах, няма да гледаш къде тук ще гледаш. Уба! Bravo, geç. Hayır, ikinize. Hayır, ikinize. Tamam. Orada yapardık göbek.
Ne yaptınız da bu paravanı? Çok fazla.